Дубът на Ботев Плотив и Сосопо завършиха 0 на 0 срещу 28 кръг на втора лига. Този резултат не подобри положението на нито един от борещите се със спасението си отбори. Срещата не блестеше с качество, предложи основно един единоборство в средата на терена, като ударите към двете врати също бяха рядкост. За дубълът на Ботев Пловдив започна като титуляр Станислав Работов, който претърпя операция на коляното през юли 2022 година, като сега официално се завърна на терена.